След бедствието в Карловско, реакцията на институциите. Има евакуирани в района на Добрич, наводнен на граничният пункт Капитан Андреево. Километрични опашки на граничния пункт Кулата. Заради сливането на почивните дни около 6 септември, трафикът към южната ни съседка рязко се засили. Последният лидер на Съветския съюз Михаил Горбачов ще бъде погребан днес в Москва. Церемонията ще бъде само с елементи на държавни почести. Здравейте с обедните новини по света и у нас. Аз съм Галя Крайчовска. Бедстващи села след водната стихия. Тежка остава ситуацията в наводнените села в община Карлово. Президентът Румен Радев е в едно от най-пострадалите села Каравелово. Голямо количество дъжд се изсипа от тази нощ на Добрич. Пороят дъжд парализира и трафика на граничния пункт Капитан Андреево. Тежко остава ситуацията в карловските села Богдан и Каравелово. Информация сега от репортерите ни на място Николай Решинов и Станислава Христозова. Първо към село Каравелово, където, както видяхте, извънредната ни емисия преди малко, пристигна и президентът Румен Радев. Той се срещна с пострадали от наводненията хора. Николай Решинов е там. Добър ден от карловското село Каравелово, което остава под обхвата на бедствено положение, защото щетите, причинени по домовете на хората, са невиждани до сега. Повече от денонощие река Стряма беше излязла от коритото си и предизвикваше сериозни проблеми на гражданите. И до преди минути продължаха да бъдат евакуирани хора, които така се бяха покатерили възможно най-високо в своите домове. Наложи се две възрастни жени с линейки да бъдат извозени до карловската болница, защото са били в тежко състояние. Аварийните екипи са на място, както каза и ти, Галя, по спешност тук, за да се срещне с хората и да увери, че държавата ще им помогне в борбата с бедствието. Дойде и президентът Румен Радев. Той подчерта, че към момента най-важната мярка е да се осигури охрана, така че да няма посегателства над останалата покъщнина на хората. Но чуйте повече от думите на Румен Радев тук в Каравелово. Най-важното в момента е да продължат огледа на всички домове, така че сме сигурни, че няма хора в риск да има доставка на най-необходимото, на първо време на вода и на храна. И разбира се, при успокояване на обстановката, по най-бързия начин, тук е с местната власт, да се описват щетите, за да може държавата да помогне с всичко, каквото може. Трябва да се мисли в перспектива такива аварийно-спасителни отряди, както и дирекцията по аварийно-спасителна дейност и превенция в София трябва да има и в други центрове в България. Да не казвам, че трябва да има във всеки областен град. Армията действа прекрасно, пожарна безопасност действа самоотвержено, но това не е тяхната основна дейност. Трябва да има хора, специалисти, много добре оборудвани, много отлично подготвени, както са тези в София. Да, чухте държавния глава Румен Радев. Той продължава и към момента срещата си с хората. Тук са представителите и на вътрешното министерство, и на главна дирекция пожарна безопасност. Те също ще посетят хората, за да чуят от първо лице какви са исканията им. Основната грижа тук днес беше да бъде прокаран временен мост в посока село Богдан Мостовец, защото там повече от денонощие мястото е парализирано. С нощи до късно, буквално към 1 часа през нощта, вертолети, така хеликоптери са пренасили хора или пък тези, които не са могли да бъдат евакуирани, до тях са доставени лекарства и хранителни продукти. А това, което можем да кажем към момента е, че няма сериозно пострадали хора, за щастие няма жертви, въпреки невижданият потоп, който местните тук казват, че не са и предполагали, че някога може да им се случи. А ще бъде назначена проверка за състоянието на коритото на
на река Стряма, която излезе и за така нерегламентирана сеч в гористата местност над реката, за която местните говорят, че може да е един от източниците на това, което ги е сполетяло. Чуйте повече от министъра на вътрешните работи и от главният комисар на главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението Николай Николов. За село Трилистник водите са доста високо ниво, 40-50 см. Държим постоянна връзка с кмета и засегнете хора. 40 човека са изведени. Няма пряка опасност за техния живот. Колегите от ВВС отново са гласували с два хеликоптера. Незабавно са на место. Земеделски министър изпрати тежка техника, за да може да възстанови или пък да направи нови отвори на дигата, така че водата се оттече. Три екипи има наши там, които са готови незабавно да реагират, но само тогава, когато водата оттече. Иначе е безмислено, ще бутнем къщата на хората. Като цяло, остановката в страната е спокойна. Изключение правят община Карлово и Трилистник в момента. Министър на земеделието, той е разпоредил проверка на сечта, която е извършена наблизо, за да видим има ли някакво отношение към бедствието, тъй като действително огромно е количеството вода, но ние сме длъжни да изясним има ли някакъв тип човешка намеса. Слатина, Столетово, Христо Даново, Богдан, Каравелово, Дъбене и Войнягово. Даже станаха 7. В различна степен има над 200 наводнени къщи, които ще ги описваме в последствие, в различна степен наводнени. Чухте от кмета Румен Кабайванов, кмета на община Карлово, че 7 села вече са в частично бедствено положение в района. А тук е и така командирът на отбраната Евтим Евтимов, който призова хората да вярват, че при тях са най-добрите професионалисти и да им се доверяват и оказват подкрепа в момента, в който се прецени, че те наистина имат нужда от евакуация. Тук са и много доброволци, но чуйте какво разказаха хората от първо лице за бедствието, което преживяха през изминалата нощ и предната също. Критично остава обстановката в карловските села, пострадали от наводнението. Хората вече не са застрашени, но са отчаяни от щетите, нанесени на домовете и имуществото им. За щастие, горните етажи на къщите са ги спасили от по-тежки инциденти. Вашето семейство буквално е било изложено на риск? Било е на таваната тази къща горе, с майка ми, снахата и детето на годинка и половина. И гражданска защита са ги спасили. Дойдоха момчетата, ние бяхме на етажа, пожарникари, водолазисти, съпругата ми с неподвижна. Благодарение на тези момчета, ако не бяха те, загивихме там. Повече от 24 часа след потопа в Каравелово, хората все още нямат достъп до къщите си и не могат да започнат тяхното почистване. Тиня и огромни дънери спират на входа 78-годишния Иван Нечков. Много от хората са убедени, че не само обилните дъждове са причина за наводнението. 100% че не са чистати реките, нагоре се реже поголовно, заприщват се деретата. От институциите смятат, че голямото количество валежи са причина за бедствието. Климатичните промени налагат нови мерки за по-цялостно взаимодействие между държавните структури, посочи началникът на отбраната адмирал Евтимов. В дадения случай имаме и благоприятни фактори. Благоприятните фактори са това, че се случи близо до пунктовите за постоянна дислокация на нашите гарнизони и можем да реагираме бързо. Близо беше и летището Кръмо. Но ако се случи на отдалечено място, далеч от нашите гарнизони, възможности ще бъдат ограничени. Докато в най-пострадалите села работят аварийни групи, картината от последните часове от районите на близките села Трилистник и Черноземен показва, че река Стряма продължава да се разтича и е достигнала до още населени места. Както БНТ съобщи по-рано, кметът на Трилистник е организирал евакуацията на семейство от селото. Хората продължават борбата с бедствието, надяват се на спешна помощ от всички институции и канят доброволци с ръчен труд да дойдат тук и да им помогнат, за да се избавят от нечуваният кален капан, който в момента се стича над къщите им. Николай Решинов следи ситуацията в Каравелово, докъде стигнаха спасителните дейности в село Богдан, което е най-засегнато. Сега Станислава Христозова с последна информация.
Добър ден, колеги. Намирам се пред временното мостово съоръжение, което преди около час беше поставено от военнослужащи към 61-ва Стрямска механизирана бригада. Мостът все още обаче не е проходим за леки автомобили, тежкотоварни и моторни превозни средства, тъй като предстои да започнат дейности всеки момент до доизграждането му. Това каза за БНТ минути по-рано бригаден генерал Диан Дешков, който даде специално интервю за Българската национална телевизия. След множеството включвания вчера от нас екипа от село Богдан по Българската национална телевизия, в полунощ последваха вълна от обаждания. Много от близките на бедстващите хора в село Богдан и Каравелово се свързаха с нас с молба да подаваме сигнали към спасителните екипи, тъй като техните близки бедстват. Прекарали са нощта по таванските помещения, който има, разбира се, и втори етажи. Знаем, че няма наистина хора, които към момента са тежко пострадали, но все още не знаем какво е тяхното състояние, тъй като те нямат доставени храна, вода, напитки. Тук има все още голям проблем с телекомуникационните връзки. Дори в момента интернета не е много добър. Това, което може да кажем, е, че хората обаче са добре, доколкото може да бъдат добре, тъй като спасителни аварийни екипи рано тази сутрин са започнали да обхождат къща по къща до всички тези домове, които са откъснати от центъра на селото, от екипите. Повече информация ще разберем по-късно, а повече и по темата и какво казаха близките, които единствено успяват да преминават пеш от съседните села до бедстващите хора с чантички, с храна и вода, може да видите в следващите минути. В момента се опитваме да отворим един от пътчета, който към двете села, които са изолирани от реките и от скъсените мостове, за да може да се възобнови нормалното подаване на храна и вода към двете населени места. Това ни е основна задача за днес. Да снабдим хората с храна. Вече на втора фаза и други кризисен щаб ще смята как и по какъв начин ще стане почистването на селата. Но първото е да се даде първа помощ и да се осигури храна и вода за населените места. Ние оставаме на място и ще отидем до село Богдан. Ще се опитаме да разговаряме с бедстващи хора и ако имат нужда, ще им окажем и ние с храна, вода и напитки, защото разбирам, че ще има нужда, освен от спасителните аварийните екипи, нужда от много доброволци, които да се притичат на помощ към бедстващите десетки хора в Каравелово и Богдан, които, доколкото знаем, все още остават блокирани в техните домове. Станислава Христозова, за тежката ситуация в село Богдан търсят се и доброволци, които да помагат на бедстващите. Около 40 къщи и дворове са наводнени в Добрич след поройния дъжд, който се изля с нощи над града, но няма пострадали. Пожарната служба се отзовала на десетки сигнали и са евакуирани 53 души, основно от закъсали автомобили. Само двама се е наложило да бъдат изведени от домовете им. По данни на Гражданска защита са паднали 69 литра на квадратен метър, но заради интензитета на валежите се образувала приливна вълна по дарето на суха река до село Богдан, която е заляла скейт парка в Добрич. Служителите на областна дирекция на МВР са подсигурили охрана на наводнени участъци в селата Стефаново, Бранище, Богдан и други с цел обезопасяване. Извън Добрич през нощта е подаден само един сигнал за наводнена къща в село Стефаново. Към момента няма данни за наводнени обществени сгради. Протекал е покривът на театър Йордан Йовков. От областната управа съобщиха, че се почистват пътища от наноси и призоваха шофьорите да карат внимателно. Проливен дъжд наводни граничния пункт Капък Олей спря преминаването през него с нощи. Около 22:30 е възстановено пропускането на вход и изход от Турция за тежкотоварни автомобили, както и на вход в Турция за леки коли, съобщиха от Генералното консулство на България в Одрин. Това е второ наводнение на пункта за последните две седмици. И по света войната в Украина за атаки в Харков и в района на Запорожие съобщава Киев. Руското министерство на отбраната разпространи кадри, на които се вижда как руски военни спират нападения от украинска страна. Според Брюксел, спирането на газоподаването по Северен поток 1 е било очаквано, но Европа е подготвена. Следват подробности от фронтовата линия и за енергийната война, която Москва води със Стария континент.
Руските военни са осуетили опит за десант в района на град Енергодар, близо до който се намира атомно-електрическата централа Запорожие. В най-голямото ядрено съоръжение остават 6 експерти от Международната агенция за атомна енергия. Според Киев, загубите на руските сили от началото на инвазията през февруари вече наближава 50 000 души. Русия използва газа като оръжие, така от Белия дом коментираха спирането на Северен поток 1. Москва потвърди, че синьо гориво по тръбата няма да потече днес, както беше планирано. От газ заявиха, че са открили течна масло в една от турбините на съоръжението и не е ясно кога проблемът ще бъде отстранен. Тъжното е, че решението на Газпром не е изненада. Използването на газ като оръжие няма да промени решимостта на Европейския съюз. Ще ускорим пътя на енергийната независимост. Наш дълг е да защитаваме нашите граждани и да подкрепяме свободата на Украйна. Москва отрича да използва енергийните доставки като икономическо оръжие. Европейската интеграция и енергетиката бяха сред акцентите в среднощното обращение на президента Зеленски. Според него, присъединяването на Украйна към Евросъюза ще гарантира сигурността на страната. Таван на цената на руския газ трябва да има. Благодарен съм на Урсула фон дер Лайен, която подкрепи мярката. Подобни енергийни санкции срещу Русия са доста закъснели. Те обаче не само ще ограничат потока на долари и евро към Москва, но по-важното ще възстановят справедливостта за всички европейци, които Русия се опитва да изнудва с изкуствено завишени цени на енергийния пазар. Русия съобщи, че Съединените щати все още не са издали виза на външния министър Сергей Лавров и на още 55 души, за да може руската делегация да участва в годишната сесия на Общото събрание на ООН. От централата на организацията обясниха, че са в контакт с Вашингтон и казусът се обсъжда. Последният лидер на Съветския съюз Михаил Горбачов ще бъде погребан днес в Москва. Траурната церемония се провежда в колонната зала в Дома на съюзите, емблематична сграда близо до Кремъл, която се използва за държавни погребения още от съветско време. Прощаването с Горбачов обаче ще бъде скромно, само с елементи на държавни почести. Това е отражение на противоречивите отношения на Кремъл към съветския лидер. На погребението няма да присъства президентът Владимир Путин, като говорителят му поясни, че програмата на държавния глава е много натоварена. Горбачов, една от най-влиятелните политически фигури на 20 век, бащата на перестройката, човекът със заслуги за падането на желязната завеса, почина във вторник на 91 годишна възраст. Тленните му останки ще бъдат разположени до съпругата му Раиса в Новодевическото гробище в Москва. Връщаме се у нас. Вицепрезидентът Илияна Йотова заяви, че след изборите очаква стабилна и сигурна България с едно сериозно мнозинство в Народното събрание. Много се надявам, че ще бъде изоставен тона и начина, по който се водеше политическата дискусия, ако това още беше политическа дискусия, в последните няколко парламента. Ще очакваме като граждани от политическите партии не да разказват визии, не да разказват тежки програми и големи проекти за след няколко години, а конкретните им прагматични решения, какво трябва да се прави до декември месец, какво трябва да се прави през пролета на следващата година в няколко насоки. Първо, разбира се, гарантиране на доставките, енергийните доставки, които буквално трябва да спасят и да оцелее българския бизнес и българските граждани. На второ място, овладяване на цените. Много добър летен туристически сезон отчете служебният ресорен министър Илин Димитров. Денят започва с Георги Любенов. Той отбеляза, че преди пандемията, през 2019 година, броят на туристите в България до края на август е бил 6 милиона и 100 хиляди, а за тази година той е 5 милиона и 150 хиляди и подчерта, че се наваксва спада в туризма. По думите му, целта е да бъде направена по-агресивна кампания, за да може летният туристически сезон да бъде удължен и през септември. Димитров заяви, че над 60 хиляди са посетителите от Русия у нас, повече от 70% от тях са собственици на ваканционни имоти по морето. Няма как да се забрани да влизат руснаци, но преференциалното им пребиваване тук на по-ниска цена като визов режим ще бъде премахнато най-вероятно. Към момента, в днешна дата, има настанени около 20 хиляди беженци, като това число постоянно пада с бавни темпове. И тук нашата идея е да удължим тази програма. Ще се опитаме до края на октомври, за да дадем предвидимост на сектора, тъй като края на септември, когато тя активно наближава. И е добре и самите беженци да знаят до кога ще са тук. Това е добре и за хотелския бизнес и за работещи в него. Така те ще бъдат задържани на работа още малко време. Нали? Ще им дадем още глътка въздух и на тях.
километрични опашки на граничния пункт Кулата от рано тази сутрин. В поредицата от почивни дни около празника 6 септември много наши сънародници отново избраха да почиват в южната ни съседка. Каква е ситуацията там? Сега включваме Али Мисанков с актуална информация. Засилен продължава да бъде трафикът на граничен пункт Кулата по Махони в двете посоки към този момент, като в посока Гърция преминаването отнема не повече от 30 минути. От рано тази сутрин опашките от автомобили достигнаха до 10 км, като към момента те са не повече от 2. Впечатление на нашия екип направи, че повечето автомобили, преминаващи пункта, са основно с български регистрационни номера. Какво казаха техните шофьори, чуйте. Предвидели сме се днес за пътуване, така че няма никакъв проблем. Спокойно. Отиваме на Пелион, малко да починем, да хванем края на сезона. От град Дупница тръгнахме в 5:30, 6 без 15 някъде. За 4 нощувки сме и избрахме Гърция, защото ни е по-близо. Заради 6 септември, почивните дни да ги наставим малко повече нощувки. Засилен тази сутрин беше трафикът и на другия граничен пункт Илинден Екзохия. Преминаването там към момента се осъществява за минути. Благодаря, Али Мисанков, за опашките на пункта Калотина и по-засиления трафик в очакване на почивните дни. Останете с съботната програма на БНТ. Хубав ден!